И какво става, хора, съм Гош, тук при мен е Динито. И днес играем Майнкрафт, PvP втори епизод. И да. Не. Не, защо бе? Взимам сайта ми. Така Дени се вкара в един лаяк филм. Нали, Дени? Дени, къде си покрества? Аз ва виждам. Май. Ето. Аз съм надрусвам с плошанки, човек. Къде си? Идвам. Къде си? Къде са Дени? Къде са нещастниците? Ето ги. Къде? Омага, Дени? Кажи жена битка по средата на терена. Неймар за топката, удар Неймар, града. Аз бегам. Дени, щупите са бронята, бягай. Трябва да се носим в една в резерва, нали знаеш? О, някакъв те гони. Чай, аз съм след него. Остай Денито намирае, дестро. Остай Денито намирае. Кой ти е направил момчето? О, мага, аз мерга, бати, мергам! Бати! Чай съм, чапя плошанки. Ня ядеш, бе. Айде, пак бронич. Трябва да си... ти иначе си еш нови броня, човек. И гащите ти се струшиха. Дени, ко държиш себе си, човек? Ко държиш себе си? 100-200 айтеми. Убям го! Сложи си бронич. Не. Ела, бързо. Мале. Ай, що не спринтиш, бе? Чай си пърля магарите. Пустай! 200 км в час? Моля за вас. Той не ме гони, аз побягам. Мале, колко изхабени брони. Аз съм на спална да се презаредя, човек. Не, избягах, ама съм на спална да се презаредя. Фърлям. То ми се остане. Те го метам. Ти ще го метна да ми е по-лесно. Че взема една дъма броня. Колко е това. Дени, спомняш се в началото, като дойдохме в този сервер, викаме: бахче, тук всички са с енчантът, пък само ние не сме. Спомняш ли се? Пакета как била, нали? Ще взема още дъма сет. И него го енчантна. Идвам в резерва. Защото, като гледам какво ми ле... Взимам плошанки и идвам. Плошанки. Айде. Къде си? Добре, виждам. Айде, ба. Аз забрах спитка си взема. Аре, тия плошанки ти златните ябълка ще ми свърша, те да дойдат. Човек, и въобще не ми лаги като снимам. И аз вземи малко и на мен, ако можеш. Са тия дъма броня, нормални. Аре!
Не, пише, всички да дойдат на OPVP да се бием. Къде сте? Къде Не, май. Сега, чак сега ще намеря. Добре, ще ме обикалям. аз не знам. Аз съм точно там. Максо, аре. Добре, бе. Къде, бе? Мерси. Аре, сега няма да скочи някой поне за клипа, бе. Какво ще направим? Снимам. Абе. Дени, стига. Абе. Също да ще прибива, бе. Гледай колко дъмата пък едно не иска да скочи. Ела не. Аре, ела не. Ай, скачайте, бе, скачайте, бе, скачайте, бе. Скачайте, бе. Ела те. Лабаси. Скочи ли? Да. Ида. Мале! Ой, те са надрусали! Майко! Боже хамади! Те са напили с слушанията. Някой гони ли? Бронката ми, бронка! Слагаме, затова са в резерва. Джеромино! То лефна ли? Пуста! Бой. Аз като ли бе? Замелето! Не, ти? Ма аз не трябва да правя тич. Трябва да пазя някъде. Остайте ме! Мирга! Надявам се! Не, то мирга! Баба мирга! Мага, това е бахчи! Опа! Гошко мирга! И сета, ще пълни ми се! Презареждам сет! Дени, къде си? Къде е толкова видара? Тук някъде беше толкова видара. Чек, арбе Дени, стига е! Сами хвиш броните. Гледай колко много работа съм активирал. Его! Один день мене! Ако има глава малко на раменете си, би се сложил още. Църволи има ли? Дени, гонгай го! Приятел! Той смени цялата броня, бе!
Чувай мой! Jenny, mersi ce m-am avut tabate. Tu, cum stau tu? Crezi ce să? Oh! Tabac. Cum să... Eee! Не забутвахме. Добре, Дени, ела да довърша клипа. Ела? Стига, ела да довърша клипа, не? Опа, надявам се, зачува и чепчето. Ай, кога ми що да съдеш на брат, бе? Стой тук, искам да кажа на зрителите как ще отбе на един удар с брони мачи. Стой тук, моля те. Аре, Дени, моля те, стой. Дени, бавиш ми клипа, бе. Висъкът мъж! Майко! О, регена са на 2 сърца, човек! Добре, това беше за да се хареса ляко. Ако така... Дайте един лайк, абонирайте се, коментирайте и до следващия епизод. Чао!